Kommt von hier? Ja. При нас е най-ефтино и идва откъдето от фермата до най-качествено. Просто минава 30 км. Всички вериги, които предлагат в града. Да, аз съм редовен клиент, жената знае. Няма връзка с интернет. Изминава само 30 км, нищо повече. Да. Вие сте първи клиент на магазина. Да. След какво си избрахте? Защо такова? Ами избрах се Джован по случай ниска празника да приготвя за нас, съответно, нали? За магазина и продуктите, които можем... Ами аз, значи за магазина мога да предложа, че месото наистина е най-добро в града от веригите, в които съм пазаровала. И за всички меса, дори и пушени, и полуфабрикати, и прясното месо не мога да сравня с друго качество в града. Отваряме поредния си фирмен магазин на Голямо Врано след абсолютно пълен основен ремонт за русенци, за нашите клиенти. Избрахме тази дата, понеже е празнична. Празник за всички дами, цяла България. Искам да ги поздравя. Избрахме и часа да е 8 часа и 8 минути, символиката да бъде пълна. В него ще предлагаме пълната гама от свинска разфасовка, както и трупно месо по заявки. Всичкото месо, което се предлага в нашите магазини, е прясно, абсолютно прясно. Всеки ден се зареждат магазините. Локацията и цените? Локацията е на кръстовище Олимп. Цените не сме ги променяли. Това го правим за нашите клиенти. Нека да бъдат доволни и да се радват на хубаво прясно свинско месо. Какво се търси от русенци? Към кое най-много така имат афинитет, купуват? Русенци купуват абсолютно всичко, абсолютно всякакъв вид месо. От кости до контра и бонфиле. Така че за тях сме заредили абсолютно всичко в нашите хладилни витрини. Заповядайте, ще намерите пълната гама от свинска разфасовка. Новото, което можем да кажем, е, че подготвяме нов магазин, т.е. той ще бъде малко по-различен тип магазин. Той ще подготвяме първата свинска борса на територията на Русе. След около 20 на дена, началото на април, заповядайте на пазар Сан Стефано. Ще може да се пазарува на едро, на дребно. Там могат да намерят абсолютно цялата ни, пълната ни гама свинска разфасовка. Пак искам да повторя, за магазини, за заведения ще има търговски отстъпки, както и за нашите клиенти на дребно, както и подготвяме една приятна изненада, първия ни магазин в града, който ще разполага със собствена скара. Тоест скара, на която ще печеме нашите продукти и продаваме към клиентите.